Точно в този момент пък ние виждаме как главният арбитър Ивайло Ненков от град София, заедно със своите асистенти Никифор Велков, Васил Левски в среща от последния кръг на FBET Лига. Специалисти през този сезон, столичани, Славко Матич започна начело тази кампания за септемврийци. Подаване за Барбоса. Сега Красимир Тодоров с първа възможност пък за гостите. Прекрасна изява на Иван Василев. Ето още веднъж недоброто първо въдяване, но след това успя да си спечели отново топката. Красимир Тодоров отправи изстрел. Иван Арсов бе човекът там, който не се намеси по най-добрия начин. Сега възможно за нападение от страна на септември. Красимир Костов се отказва от излизане и само не до там доброто изпълнение на Мартин Стоянов. Възможност пред вратата на Боте Враца. Виждаме още веднъж прекрасния рейд на Мартин Стоянов. Красимир Костов първоначално излезе да пресече тази топка. Видя, че няма да стигне до нея. И остана в една неутрална зона, която даде пространството на Мартин Стоянов да опита. Митко Митков. Центриране на Митков. Добро е то. Възможност за Мартин Петков. Изстрел, спасяване на Красимир Костов. Втора поредна невероятна изява. Виждаме още веднъж центрирането на Митков. Валентин Йосков се пребори с Ферересо. Изстрела от около 6 метра на Мартин Петков. Бе отразен с вещина. Трябва да признаем и, че подаване за Митко Митков. Успя в първи момент, а той се справи с опеката на своя противник. Точно в този момент Красимир Костов праща топката в собствената си врата, след като не очакваше по този начин да бъде тя отправена в наказателното поле. Е човека, който получава поздравленията на своите съотборници, след като първоначално успя по добър начин да овладее топката и да се освободи от опеката на Петър Кепов, да отправи центриране ниско по земя, посока вратата на Боте Враца. Излезнали няколко крачки напред Красимир Костов, опитвайки се да пресече евентуално такова центриране по въздух. Бе изненадан от действията. През втората част предстои да разберем всеки момент, след като главният арбитър в срещата Иван Луненков даде сигнал. Играта и на постройката на домакините на този етап. За всичко това обаче след малко, след като проследим и това нападение, Митко Митков въде. Изстрел и това е 2-0! 2-0 за септември след прекрасното изпълнение на Митко Митков в 63-та минута. Отново виждаме прекрасната атака на домакините. Успяха да сменят фронта на атаката и да освободят пространство на фланговия си футболист, който с невероятен изстрел. И трябва да отбележим, че с по-слабия му десен крак прави резултата 2-0 и увеличава аванса на септември. Красимир Балъков няма как да бъде недоволен от това, което показват неговите футболисти до този момент в срещата. Петър Кепов е човека, който не успя да се справи с опеката на центриране сега в наказателното поле. Не по най-добрия начин бе изчистена тази топка. Момчето Цветанов обаче блокира удара. Атанас Кабов опитва се да си отвори пространство за изстрел. Получава Кабов. Чиста до този момент тази ситуация. Не е отсъдена засада. Отново виждаме повторението в правотата на първия асистент. По прекрасен начин се позиционират домакините в формация 4-4-2 в защита. И много рядко се остават шансове за такива изстрели от далечно разстояние. Прекрасно попадение на Петър Кепов.
тази ситуация. Виждам още веднъж и добрата комбинация с Даниел Генов. Прекалено свободен бе Петър Кепов, за да изпрати този изстрел посока вратата на Иван Василев, но още веднъж струва ми се, че нямаше никакъв шанс Василев да реагира на това изпълнение. Не се умява да намери празни пространства и възможности за чисти положения. Точно това се случи. Сега Даниел Генов в наказателното поле. Подаване. Изключителен пропуск на Радослав Захариев. А ние още веднъж виждаме момчето Цветанов. Намери Даниел Генов. Той успя да се справи с Полендаков. В чиста ситуация и позиция бе Радослав Захариев. Нямаше да става при подаването на Даниел Генов към него. Но от непосредствена близост не успя да натисне топката по най-добрият начин на най-високо ниво у нас. Айкут Рамадан с центриране и отсъда на Дуспа в полза на Септември. След като извършено нарушение Иван Арсов. Определено решението на Ивай Моненков е Тановев, пък в крайна сметка успя да убеди Атанас Кабов да му отстъпи изпълнението на наказателния удар. Красимир Станоев срещу Красимир Костов. Станоев печели играта на нерви, за да направи резултата 3 на 1 в полза на Септември София. Крайна сметка и двамата са от този край на България. Още веднъж наблюдаваме безапелационното изпълнение на Краси Станоев. Наистина прекрасно финално, може би докосване на Красимир Станоев с екипа на Септември. Правики резултата 3 на 1, а в този момент се получава нещо много интересно и в Пазарджик, където Хебър в този момент Ивайло Ненков слага край на сезона за двата отбора, слага край на този двубой.